Точно така, Митко, при мен вече е старши сеньорът на Левски, Елин Топозаков, и отиваме към неговото мнение относно завършилият вече матч. Господин Топозаков, мнението ви всъщност и оценката за изменените 90 минути между Ботев и Левски? Стана двоостър матч, може би така интересен за публиката. На някаква степен и двата отбора имаха своите шансове да победят в матча. При нас може би така свежестта и умората се изгубваше в течение на времето и нямахме така, може би, някакъв осезаем натиск, защото нас равния ни устройва и искаме да стръгнем с трите точки, но доволен съм от момчета, това, което показаха като себераздаване. Грешки винаги ще има. Въпросът е, че те не се отказаха до край, въпреки че, пак казвам, нямахме чисти положения, но това го давам изцяло на умората. Все пак играхме 120 минути преди няколко дни. Гол, който инкасирахте още в 13-та секунда, твърде рано в двубоя, обърка ли това до известна степен планът, както на вас, така разбира се, и на футболистите на терена? Не, това не трябва да влияе нито на нас, нито на отбора, защото голове се вкарат и в първата, и в 90-та минута. Така че ние трябва да имаме изграден стил, всеки се знае задачите по терена, да изпълнява това, което се иска от него в тактически план, и да се надиграваме с противника. Казахте, че 120-те минути срещу Черно море оказаха влияние в някаква степен. Направихте, разбира се, и принудителни промени в центъра на отбраната. Как отчитате начина, по който Левски се представи в дефанзивен план? Ами, изключение на гола, който така получихме толкова скорострелно в началото на матча, нямам забележки. Сега имаше някои така технически грешки, които доведаха до напрежение в нашата половина и пред нашата врата, където и нашия вратар се намеси един-два пъти блестящо. Така че нямам забележки. Единствено е, че това, което казахме, че имахме за двама души, които в днешния матч не можаха да вземат участие поради травми, това са Гошо Костадинов и Борабия. Така че бяхме изцяло, може би, изчерпани. Промените, които направихме накрая, може би не бяха достатъчни, за да направим финален натиск и да се опитаме да вземем победата. Също Черно море, Левски създаде изключително много положения. В крайна сметка загуби днес, не паднахте, но пък сякаш не успяхте да създадете чак толкова осезаем натиск. Вие сам го споменахте, на какво го отдавате? Еми, трябва да се повторя. Ранния гол може би до някъде така разконцентрира отбора. Умората, която в течение на матча след 60-70 минута, нали, почна да се усеща осезаемо и така липсваше свежест в предни позиции, където да бъдем по-настоятелни, да бъдем по-концентрирани в ситуациите. Един на един, така, да имаме и удари към вратата. Имахме някои положения, но те бяха по-скоро така плод на индивидуални действия на офанзивните играчи, отколкото така да създадем наистина нещо сериозно като финален натиск за победата. Днес обаче, да, вие казахте, че Левски дойде тук за трите точки, тръгвате си с една и въпреки това оставате на първо място. Предполагам, това е факт, който ви прави щастлив и доволен. Не, съжалявам изключително много, че не победихме днес. Без значение, че Ботев-Левски е някакво дерби. Левски винаги се стреми към победата, в това число и аз, така че съжалявам още един път, че не можахме да направим този натиск, който приляга на Левски, така да кажем, както изглеждахме в предходни матчове, да търсим победата до край. Сега ви предстои отново матч срещу Черно море, този път обаче за първенство. Очаквате ли по-различен развой и резултат съответно? Нека първо да си починеме и момчетата да поемат така глътка въздух. Има време да мислим и да се готвим за тях. Естествено, че домакински матч на Герена, дори също Черно море, които преди няколко дни отстраниха за купата, ние ще излезем единствено с мисълта за победа. Добре, благодаря ви, господин Топозаков, желая успех. Митко, чухме мнението на старши треньор на Левски Елин Топозаков. Връщаме се обратно към студиото, а след малко продължаваме с интересните мнения тук от базата на Ботева в Коматево.